е възможно такъв, след като миналата седмица академик Денков потвърди, че е имало среща между лидерите на партията Продължаваме промяната и Демократична България и ГЕРБ преди съставянето на правителството. Нашия екип направи проверка дали това се е случило в Самоковския девически манастир. Само че това след малко, когато ще гледаме този репортаж заедно с лидера на СДС Румен Христов. Той влиза в студиото сега. Ако имаме дисциплина всичките партии, тези приоритети ще ги следваме един след друг, така че преди да влеземе в едната и две или три седмици преди местните избори, всичко това да бъде завършено. Имахме дискусия с ГЕРБ, така че основните две партии са абсолютно съгласни с тези приоритети. Доколкото знам, ДПС също са дали своята подкрепа. ДПС бяха ли на тази среща? Да, присъстваха колегите, които и без това участват в разговора за подкрепа на конституционни промени. Нека да не опаковаме срещата като лидерска или такава на коалицията. Ако въпросът е дали се говори по телефона или лично, говори се лично, лидерите на партиите си говорят. И така, наш гост вече е Румен Христов, лидер на СДС. Добро утро! Добро утро! Добро утро, господин Христов! Имаше лидерска среща миналата седмица. Вие участвахте ли в нея? Не. Тя беше в по-тесен състав. Важното е, че най-после се случи, че това, което се говори, не е вярно, т.е. не си говорят по телефона лидерите на не коалицията, а се видяха на живо, уточниха тези 13 закона, които трябва да бъдат приети до 29 октомври, до местните избори, и нещата горе-долу се канализираха. Не, като казахте, не нямаше среща или не, вие не присъствахте? Аз не присъствах. А защо не присъствахте? Ами казах, че по-тесен състав беше срещата, защото ако погледнете и в Демократична, в ППДБ, има доста така съпредседатели, също те не присъстваха на тази среща. По-тесният състав на срещата изключва СДС, обаче включва ДПС и лидера на ДПС. Как да го разбираме това? Това го разбирайте като необходимост да се търси осигуряване на мнозинство за конституционните реформи. Защото гласовете на ППДБ и гласовете на ГЕРБ СРС са 132 и не стигат. Трябват не 160 и няколко гласа. И в този смисъл партията участва в срещите, особено когато става дума за тези реформи. А защо не приобщавате и другите партии? И БСП, Има такъв народ? СДС не може да приобщава БСП никога. Те са неоснован опонент. Аз смятам, че големите грешки, големите вини през този преход, а и преди това 45 години, които се случиха, носи БСП. Ами, тяхната проруска позиция е ясна. Виждате... Не, за конституционни промени, понеже говорим. Това са големи промени. Най-вероятно ще има разговори с тях, но те предварително заявяват, че няма да ги подкрепят, защото мнозинството, което в момента управлява, не ги устройва. Добре, този формат на срещата, признание ли е, че в некоалицията ви все пак участват и ДПС? В изместен смисъл, да, когато става дума за конституционните реформи и когато става дума, примерно, за бюджета. Бюджетът е най-важният, основният закон на всяко правителство, годишен бюджет. И от тази гледна точка те имат дейно участие дори с председателя на финансовата комисия, господин Цонев, така че не могат да бъдат изключени. Понеже първоначално цялото това нещо започна като гласовете на ДПС са ни необходими само за конституционните промени, само че сега ги виждаме вече и по другите теми. Можем ли това да кажем, че е признание, че те ще са си там и по всички важни теми ще са част от сглобката или както там го наричате, не коалицията? Вижте, ние не можем да откажем подкрепа на който да е в парламента, и когато става дума за гласуване на важни неща от гледна точка на евроатлантическата ни ориентация, на европейската ни ориентация, ДПС заемат една проевропейска, не от сега разбира се, позиция и подкрепят тези решения. От тая гледна точка винаги е по-добре да получиш подкрепа за такова законодателство от по-голям брой народни представители в парламента. Очевидно е, че БСП и Възраждане не могат да подкрепят това, което се внася в парламента относно, да речем, Украина. Добре, сега коя дума да използваме? Сглобка, коалиция, не коалиция? Как му викате вие? Не коалиция, защото няма коалиционно споразумение, защото доверието още не е достатъчно, за да говорим за координирани коалиционни действия. Ако нещата се случат като програма до 29 октомври, ако след това също вървят
Ако приемем конституционните промени, за които говорим толкова много, каквито и да са те, както се казва, може да се повиши доверието и да се мисли за нещо. Момент. Сега вие търсите подкрепа от ДПС за промени, каквито и да са те. Тази тема май малко несериозно почва да звучи. Ами казвам каквито и да са те, защото според мен първо да залагаш националния празник в Конституцията не е най-доброто решение. И второ, не е моментът, при положение, че имаме други много по-важни въпроси пред обществото. А иначе СРС е примерно устоява тезата от много години националния празник да бъде 22 септември. Очевидно е, че има различни виждания. Трябва да протече на широка дискусия и тогава да преминем и към промяна или по-скоро дебат за промяна. А защо толкова време? Вие споменахте думата доверие, но защо толкова време не може да измислите документ, механизъм, протокол, го нарече генерал Атанас Атанасов в това студио, който да разпределя ангажиментите, да знае каква е ролята на всеки един, кой назначава, кой освобождава. Защо не го правите толкова? Много хубав въпрос и аз си го задавам. Това е много важно, особено когато става дума за назначенията. Вие виждате, че се правят сериозни промени. Тези промени обаче не са съгласувани не само с ГЕРБ СРС, аз разбирам, че не са съгласувани с Демократична България. Те не са се оплакали. Да, те не се оплаквали. Вие се оплаквате от тяхно име. Те не са се оплаквали, да, наистина аз казвам това, което виждам и което чувам, но е добре, когато става дума за ключови позиции в държавата, да има някакъв синхрон. Защото след 6 месеца ще има ротация, най-вероятно тогава пак ще има някакви промени. И това, което изпитваме ние и това, от което се оплакваме, тогава пък сигурно ще бъде... Ще им го върнете. Не е въпрос за връщане. Въпросът е, че наистина тези длъжности, които са толкова важни, трябва да бъдат обсъждани. Да, по законови уредби ние трябваше да обсъдим примерно гуверньора на Българската банка и подуправителите. Нещо от този род, дори да не в парламента, в пленарна зала, е добре, когато става дума за промяна на такива важни постове, да бъдат най-малко обсъдени. Не съгласувани, обсъдени. В някой манастир, например? Ами, вижте, те, колегите от ПП имат така навика, или как да кажа, да ползват такива странични места за срещи, мола, се спомняте как беше направена програмата сега в манастира. Според мен най-добре е това да се случи в парламента, но очевидно, че така не е било и ясно какво ще се случи от тая среща и са се скрили от хорски погледи. Няма нищо лошо. Какво друго ви казаха? Вие казахте, чух за тази среща в Девическия манастир на Самоков. Какво друго разбрахте за тази среща? Нищо друго. Освен, че е осигурена логистика. И какво означава логистика? Осигурихме автомобилите, с които да се придвижат, осигурихме манастира. Най-вероятно е говорено предварително с представители на тази обител и са се разбрали, че там може да се... Това е логистиката. И да не надценяваме ролята на господин Алексей Петров, Бог да го прости. Логистиката е важно нещо, но не най-важното нещо. Важно са резултатите от срещата. Вие питахте ли господин Борисов какво означава тази логистика и наистина ли е свързана с... Не, не съм го питал господин Борисов. Въобще не сте се изяснявали нищо свързано с тази история? Какво да се изяснявам? Имало е среща, постигнати са някакво сближаване на позициите. Благодарение на това сближаване на позициите имаме правителство. Разбира се, че не е най-доброто за нас. Аз много пъти казвам вече, ние не печелим от тая коалиция. Важното е да спечели България. Господин Христов, кой обаче е потърсил помощта на Алексей Петров, за да осигури тази логистика? Изяснихте ли си? А, не, не мога да ви кажа. Защото са много пестеливи и двете страни. И основателно са пестеливи. Вижте, когато не знаеш какво ще излезе от една среща предварително, не е хубаво да я разгласяваш. Впоследствие, след като се е случило и се разбере къде е била тая логистика, пък не е необходимо да обясняваш подробности. Важното е резултата. Вие казахте да не наценяваме неговата роля, но Бойко Борисов първото си изказване, преди цялото това нещо да стане логистика, каза, той искаше да направим нещо стабилно. Очевидно, той все пак неговото мнение е било зачитано най-малкото от политическите лидери, от лидера на най-голямата ни политическа формация. Вероятно да, но аз смятам, че е било зачитано според мен, според това, което чета и в медиите, повече от господин Кирил Петков, отколкото от господин Бойко Борисов. Кой е Алексей Петров за вас? За да си представим, кой човек е изиграл тази ключова роля, за да има логистика? Аз съм изненадан, че точно господин Алексей Петров е бил избран за тази логистика, но очевидно е, че никой друг не е успял да осъществи тази връзка. Защо сте изненадан? Защото можеха да се намерят други хора, които да осигурят според мен срещата, но останало. Господин Петров е част от така прехода. Знаем много неща за него. Аз не искам да ги разказвам.
Смятате ли за нормално представители на нелегитимната власт, представители на бизнеса да оказват влияние върху представители на легитимно избраната власт? Това е практика в света. Често пъти големите корпорации се опитват да сътрудничат, да помагат, да лобират, ако щете. Не случайно има и закони за така наречените лобистки закони, които по правила на Запад се приемат. Не е най-добрият вариант, разбира се, но те не са безразлични, не само от гледна точка на това, че участват в така наречения тристранен съвет за съвета за тристранно сътрудничество, но те са работодателите в България и те са те, които осигуряват просперитета на държавата. Този ред на мисли можем ли да търсим връзка за онзи спорна промяна в застрахователния кодекс, който изцяло беше в синхрон с желанието на Съюза за стопанска инициатива? Знаем. Който е... Не, вижте, аз съм член на Икономическата комисия, така в целия период на дебати съм участвал. В крайна сметка имаше едно неразбирателство между застрахователите и Министерството на финансите. А не лобизъм? Не лобизъм. Направи се една работна група, нещата се изчистиха и не ни стигна времето в предходния парламент. И в 49-я парламент това беше решено. Тъй като и нашето време е ограничено, искаме да видим проверката, която наш екип направи на място в Самоков. За да изчистим темата с манастира, какво се е случило зад стените. Още един разказ. Иоана Бончева беше вчера там. В Самоковския манастир почиват мощите на Свети Пантелеймон и частица от Кръста Господен. Много известни личности и политици са минали през храма, за да получат благословия, разказва свещеникът Любомир Мишков. А през последните седмици се заговори, че и началото на кабинета Денков Габриел е станало под погледа на Бога зад стените на манастира. Смята се, че в Давидческия манастир в град Самоков е имал среща между Бойко Борисов, Кирил Петков и Алексей Петров за така наречената сглобка. Единственото, което съм казал, аз истински се надявам да спрат да му дигат кокалите на човека, той осъществи логистиката. Няма да отговарям, благодаря. Само да припомня един исторически факт. Аз бях номиниран за министър-председател в предишното народно събрание, преди срещата в манастира, за който След като премиерът академик Денков потвърди от парламентарната трибуна за среща в манастира, правим опит да се срещнем с монахините. Не ги откриваме в неделния ден, но по телефона разговаряме с отец Мишков. Имало ли е среща между Алексей Петров, Бойко Борисов и Кирил Петков в Давидческият манастир в Самоков? Давидческият манастир в Самоков е опасен с 38 камери. Първо. Второ, аз специално не съм чул да имам такава среща. А ако има, нали, среща, че няма как да остане незабелязана, тъй като да ви се манастира в центъра на града. Представете си да спрат някакви охрани, там джипове, коли и така нататък със специален режим на движение и да не се забележи. Попитахме и хората в града дали са виждали тези личности да посещават манастира. Кога сте виждали? Царя, Сакс Скобовготски. Президента Петър Стоянов, преди години. Кирил Петков, мисля, да. Бойко Борисов, не съм сигурна. Знаете ли кога са били тук? Миналата или по-миналата година? Манастирът е изграден 1772 година и е постоянно действащ днес. За него се знае, че един от дарителите е българската прима Лили Иванова. Лили Иванова съм виждал. Алексей Петров посещавал ли е манастира? Докато съм аз, не. Отец Мишков ни кани да се върнем в манастира през седмицата, за да ни разкаже повече за жестовете на дарителите, за скритите и явни срещи, проведени там. Ако е имало такава среща пред лицето на Бога и ако угодно на Бог, то Бог ще благослови да бъде за добро. За тази сутрин Иоана Бончева. Опитахме се да изясним всъщност ролята и на Алексей Петров и конкретно на това място манастира в сформирането на правителството. Сега като си говорим за роля, Васил Божко се завърна в България и миналия ден имаше и дълга напоителна пресконференция пред медиите. Вие смятате ли, че показанията, които той е дал пред американските власти срещу Бойко Борисов, Севдалина Арнудова и Владислав Горанов, могат да доведат до някакви реални действия? Действията зависят от това, доколко това, което е казал, истина, доколко съда го приема като доказателства. Аз не съм от разбирачите на господин Васил Божков и господин Алексей Петров. Има други, които са много по-навътре в тая тема, така че само така бих коментирал. В крайна сметка българският съд ще каже дали това е така или не. А как се отнася към вашето разбиране за политика, твърденията му, че хората, които са управлявали България и са ваши партньори, са участвали в тежки корупционни схеми?
И те трябва да бъдат доказани. За, по тези твърдения разговаряли ли сте? Дума срещу дума. Нали, един е казал, аз дадах, другия е казал, аз не съм получил. Има доказателства, които трябва да бъдат представени при съда и ако има такова нещо, ще се носи отговорност или няма да се носи отговорност, ако не е истина. Все по-малко време остава до кметските избори. Те са вече на хоризонта, почти един месец и до началото и на предизборната кампания. Ще подкрепите ли кандидатурата на Вили Лилков, господин Христов? Ние разговаряхме с господин Лилков, с когото се познавам отлично. Работили сме дълго време заедно. Моето опасение е, че неговата кандидатура по-скоро ще къса от гласовете на ГЕРБ СДС, защото ние имаме решение на градската организация на СДС да се явим заедно в София, обединени НЕП. Така очакванията, че той ще успее да откъсне от гласовете на кандидата на държавна сигурност Васил Терзиев, най-вероятно няма да се случат. И от тази гледна точка ние взехме решение да си бъдем заедно, защото тук битката е много тежка, тя е много отговорна, става дума за столицата ни. Но моето голямо опасение, казвам го във всяка медия, че поста на кмет за господин Терзиев е само едно стъпало към овладяване на държавата. Това е репетиция за министър-председателския пост, който държавна сигурност иска отново да окупира. Добре, си на всяко ваша изява ви питат и кой ще е кандидата на ГЕРБ СДС. Имате малко ли име? Остава. Има няколко имена. Малко време остава. До 19 септември е крайната дата, но най-вероятно няколко дена преди това ще обявим. Ще търсиме избираема кандидатура, харесвана от столичани. Добре, благодарим ви. Ще ни държите в напрежение. 8 дни остава до момента, в който ще разберем номинацията на ГЕРБ СДС за кандидат кмет на София. Разделяме се за кратко, а след това продължаваме с още една изключително интересна и важна за всички нас тема. Останете с нас.